края на живота си коя би избрал? Он. Интересно, Жими, мъжете или жените купуват повече обувки според теб? При нас мъжете. Мъжете? Да. Мъжете ли си по-суетни? Май много. Май така излиза, което не е лошо. Не е Не е лошо. задължително да е лошо. Помниш ли си първите обувки, които ти си закупи? Първите обувки. Не. Никой, не. Найк ли бяха? Не може да не са Найк. Добре, де, Найк. Хайде, кажи Найк, кажи Найк. Найк. Да, добре. Ако трябва да отидеш на първа среща, какъв чифт обувки би избрал? По мое време, когато ходихте първи срещи, имаше и Nike, Puma бяха доста актуални. Puma. Преди 20 години обаче. Ако трябва да обуеш целия български народ в една обувка за един ден, коя обувка би избрал? Ще им направя Кога да ги очаквам? 5 години. Какво си пожелаваш за 20 години балистик? Пожелавам си за 20 години да продължаваме да сме все така трудолюбиви. Аз знаеш какво ти пожелавам? Да нямаш хора, които да напускат, а само хора, които да идват при тебе.